Привет на всички! Отново сме заедно и днеска ще работим едно храстче или малко дръвче от семейство разноцветни, а именно котоняста. Котоняста хоризонталис или синоним е микрофилус. Най-малкият представител на рода котоняста с много малки листенца. Отличава се с леко отвърнато листенце. Подходящ за малък бонсай. Изключително добре. Също така пролетният цъфтеж и есенните ярко-червени плодове му придават значителна декоративна стойност. И така, да не губим време, започваме работа. Преди да започнем работа, искам да ви покажа от моята колекция едно котонястърче на 3-4 години в саксия с нови почта. Основна грешка, когато се започва работа, е да не мислим, че след подрязването ще направим веднага бонсай. Затова е нужно време и това не може да се избегне. Ето го материала, който съм избрал. В крайна сметка се оказа доста неподходящ за работа, но това е. Ще се помъчим да сътворим нещо. Първата работа да го изчистим от плевелите в саксията. Едни лоши детелинки, които правят много гадни корени и задушават растенията. Много неприятни, много трудно човек може да се отърве от тях. С пинцети дърпаме в основата и страхотен корен. Тук имаме някакъв друг плевел. Така. Да започваме рязането. Преди да започнем да режем, в главата ни трябва да се оформи идеята какво искаме да направим. Дали вече ще го направим е друг въпрос. Така че имам някакво виждане за това растение и почваме да режем. Махаме клоните, които няма да са необходими в долната част. Стъблото вече се оформи. Каза си, на грубо ще отрежем тези клони, да не ни пречат. И сега вече
се придобива обща представа за състоянието на това малко дръвче и какво може да се измисли да се направи от него. Принципно котонястъра расте, както казахме, почвопокривно и тръгват едни дълги литорасли, които много трудно могат да се управляват след като са поналибелели. Затова, ако имаме опит и желание да направим изключително добро дръвче, най-добре е да си отгледаме отрезник котонястър, който в ранна възраст може да се огъни в желаните посоки и съответно да получим това, което искаме, без такива интервенции по-сериозни. Но в крайна сметка дръвчето струва минимална сума. Може да си купим няколко, да тренираме на тях, тъй като са изключително устойчиви растения. Така, сега ще отрежем саксията, защото ще ни пречи за по-нататъчната работа. Не е много по-гавърски, обаче налага се да я срежем. Така. Ето го нашето дръвче. Сега ще минем към по-финното рязане. Имаме тук един корен, под него има още. Няма да се задълбочаваме в небарито на този етап. Това е основата на дървото, така че няма смисъл да слизаме по-надолу. Какво може да се направи? Първо, може да се използва тая част с тая коронка, като всичко друго се махне. По-лесният вариант е при това положение да се накъсят клоните и да се остави коронката в този вид, като бъдещите литорасли се подрязват вече и се оформя короната на дървото. Така, да не правим много сложни интервенции, ще направим едно финно рязане на клоните, с които разполагаме. Да видим как ще се получи. И ако не е добре, ще решим по-нататък как да действаме. Така, дълъг клон, който ще срежем до първо, второ листо, трето листо, след второто листо, то даже и трето се явява, режем. На някой може да му изглежда, че е много късо, но трябва да си мисли за в бъдеще, че това клонче ще се разклонява и ще придобие обем. Ако сега го оставим на тая дължина, след удължаването на следващите литорасли, то ще стане е така, което вече губи форма. Така че режем късо, колкото е възможно по-късо, с мисъл няколко години напред. Така, следващия клон също по същия начин ще го накъсим. До него другия, който и без това гледа малко навътре. Така. Тук имаме едно клонче, което
бъдеще си засенчва короната, махаме го. Дълъг клон, прав, което не е добре. Ще го отрежем на 1-2 листа. Също, макар че е доста добре разклонен, има 1-2 разклонения. Тук има още, които ще стръгнат, колкото и да ни харесва. Или ще го премахнем напълно, или ще го накъсим. Той е първи клон, се явява и е най-дебел, така че по-добре да го оставим. Ще го отрежем така. Хубаво е, когато се реже, да се гледат посоките на пъпките. И по принцип най-добре е, когато не така, както го срязах, а когато режим, да не остава първа горна пъпка, а долна пъпка. Долната пъпка израства така, а горната расте така. Така че много по-визуално добре е да се оставя долна пъпка и тя да расте така. Ай, ще го махнем това, да сме точни. Така. Едно тънко клонче, което не се връзва с другите, като дебелина, ще го премахнем напълно. В долния край, под сянката на този клон, има израстък, който е тънък. В сравнение с първия дебел клон, не си е на мястото, махаме го. Тук имаме още едно зарязане. Тук е рязано в градинския център. Остана предната част. Предната част, ако не искаме точно като стандартно дръвче да стане, може да се остави по-дълга. Може и да се накъси, за да стане по-симетрична короната. Накъсяваме малкото литорасълче от тази година. Така. И понеже клона е много прав, имаме една издънка, имаме втора, имаме една долна, режем между двете и разчитаме на долната. Така. Бих махнал и този клон изцяло. Да огледаме какво се получи. Тук съм забравил на издънчица. Тази ще я накъся още. Тази още. Не ми харесва дължината на този клон, но при положение, че имаме навътре, тук навън към короната, впрочем тя ще тръгне право нагоре, ще го накъся. Така. Тук сме оставили дълго клонче и него. Тук имаме един тънък приятел, който, ако искаме да дебелее, трябва да се остави да расте и чак тогава да го подрежем. За сега сигурно ще остане. Това клонче визуално доста не ми харесва в момента, но
бъдещи разклоненията може да го оправят. Това е дълго, за съжаление. Ще го махна. Така. Този дебелия клон и той изчезва. Общо взето, това е работата. Дръвче, което с времето ще се оформи като малък бонсай. А работата по него, разбира се, не трябва да спира. Постоянно трябва да се подрязва, за да се избегнат тия удебеления и тия рязания на дебел клон, които трудно след това зарастват. От това дръвче можеше, от този материал може да се направят няколко стила, да кажем, но всичко това е въпрос на виждане в момента и от това зависи какво ще направим. Надявам се да сте доволни от днешното видео. Близкия градински център за сумата от 4, 5, 6 лева може да си купите котонястър с дребните листа, дребнолистен и да се пробвате да сътворите малко бонсайче. Благодаря ви и ако имате желание и ви харесва, абонирайте се за този канал, както казват всички. Чао!